Новото шуменско 100% малц. Събрало 140 години пивоварен опит в едно чисто пиво. Със съставки по-малко от пръстите на ръката ти. Хмел, мая, вода и 100% малц. Вкус по-добър от най-добрият ти приятел. Свят по-златен от шанса, който все чакаш. И пяна по-богата от въображението ни. Шуменско 100% малц. Създадено от жажда за повече.